Здравейте! Както разбрахте от заглавието на клипа, няма да е епизод. Това ще е информационен клип. Вие защо издръпах? Да, филограф съм. Просто слязах, за да имам къде да снимам. Чува се дали на синглплеер или тук. Няма значение като цяло. Та този клип е... О, фейл! Фейл! Не! Не, не, не! Стъпка к джитото! Охо! Та този клип е за... новият ми банер и аватар в канала, които в момента все още не са синхронизирани. Които все още не са синхронизирани, но може би докато кача този клип, може вече да съм ги синхронизирал. Не знам. Ще видя колко бързо ще го кача. Те реално те са направени от Ash Drawings. Едно доста кадърно момче. Всъщност му казах, че искам нещо, което да е хем весело, в същия момент да изглежда peaceful и да съм някакъв як такъв блейз в костюм с мега яката усмивка, понеже това ми е скина в момента, който не може да видите, защото в сървър не е на офлайн мод. Та, въпреки че доста съм взискателен и сигурно го изнервих момчето, тъй като не е лесно да се работи с мен, все пак той се справи. Дори отлично се справи, на мен лично мега много ми харесва как се получи банера и аватара. И да, може да ми видите профила, тъй като старият ми банер беше със старият ми скин и трябваше се някога да се промени това. Сега ме страх някой крипър така да има и ще кане. Така че тук някъде може да се появи едно бутонче, така че препоръчвам да го пустите. Той снима клипове, всъщност не снима геймплей, а снима клипове как прави банери на... как всъщност рисува и прави банери. Тоест, то правенето на банери при него е рисуване, така че да. Той просто снима как рисува. Очаквах нещо по-хубаво. Да, снима как рисува банерите и другите рисунки. Можем да видите клиповите. Озвучение с музика. Качеството е доста добро. Така че го препоръчвам. Правил на доста други български ютубъри. Банери, аватари, може би някакви частни поръчки, не знам. Тях може да не ги е снимал. Така че тук някъде има бутонче, цъкайте за към профила му. Другото, което е... тези дни не качвах много, тъй като нямам много време. Може би скоро след този клип няма да кача следващ. Просто съм доста ограничен към време. Но пък работя по... работя по... как пък... Добре. Но пък работя по един клип. Епизод в EvoCraft, но понеже микрофона ми се бъгна, трябва да го прекъсна и като цяло в момента сега пак ще го започвам. Няма значение, аз съм снимал горе-долу половината епизод, само трябва да го завърша. Ще събера няколко момента така от игрането ми и ще пуснем епизодче. Надявам се до една седмица. Цък. Опа. Ха-ха. Не, да не почвам аз къде до. Не. И последното ми нещо, което искам да ви кажа, е, че търся човек. От около, може би една година, искам да си оправя текстчер пака, тъй като аз не съм с дефолт текстчер пак, както виждате луната ми каква е. Моят текстчер пак е събрани различни текстури от с различни текстчер пакове, т.е. те вече се наричат ресурс пакове, ресурсни пакети. Така че търся човек, който разбира от подобни неща, за да ми... Абе, малко ми е сложничко, в смисъл на мен ми е сложно, но иначе поръчката ми няма да е много трудна. И като цяло просто трябва да съберем няколко текстури в един текстър пак. Но за тези, които ми ще ми пишат, а те ще са много, тъй като един път бях питал и ми писаха адски много хора. Ако мислите, че не сте... Примерно, ако сте правили нещо съвсем лесничко, просто няма смисъл да ми пишете. Ако сте, примерно, просто рисували някаква текстура, просто не дейте да ми пишете, тъй като предния път адски много хора ми писаха, че искат да ми помогнат, което е добре, радвам се. Но не се знае колко сте компетентни, т.е. доста от вас явно нямат реална представа за себе си това колко са компетентни. Тъй като хора, които не знаеха как да се инсталират правилно Minecraft, ми пишеха за texture пакове, т.е. че могат да ми помогнат. Което е малко парадоксално. Та, за това говоря. Така че пишете налично и най-вероятно ще отговоря. И не го приемайте като един вид конкурс. Не. Тъй като просто е малко тъпичко. Просто ще отговоря на някой от вас. Те мисля, че това беше, което трябваше да кажа.
И да, надявам се Банишо, че да ме е харесал. Отново, пустете профил на Аш. Много добро момче. Аш, до тебе, извинявай, ако съм те досал с взискателността си, но просто съм с такъв. А да, и в сервера са EvilWine и TonyBG, той излезе, които всъщност са нови играчи. Да, от проекти кандидатури, тъй като приехме 4 човека. И те са, със сигурност всички вие знаете кои са, но все пак я ще ги кажа. EvilWine, TonyBG, HeavenBull и AMagicMan. Не, може би без мен, не знам. А, имаш нещо като AMagic там, сещаш се, да.